210. Вие сте в четвърта част на канала. Трета. Четвърта по-точно. Трета. Направихме една на летището, една самолетът, една на летището на Испания и сега ни е четвъртата. И сега ще ви направим рум-тур. Да се слагам с сериала, Почваме. О, да, вижте. Светваме. Ама аз светвам, аз искам нещо да ти кажа. Да. И ето е нашата кухня. Доста интересно. Имаме и стъклено масло. И стъклени стове. Да. Ето това е на тата стая. На мама и на тата стаята. Ето е стаята на мама и тате. Ето е банята. Ето тук на този диван ще спим ние, аз, брадовчетка ми и сестра ми, а пък тук ще спят баба и майката на брадовчетка ми. Има и пералния, както Виктория каза. Да, аз казах всичко, защото всичко вижда. Има и хладилник. То е точно. Ето го входа. Вход на банята, който всеки вижда. Където аз показах. Някой да видя нещо. А да ви покажа, че тук има и шушуар. Шесуар. Знаете ли какво е това? Това е мъже. Инвалиди. И ето е другата ни масичка. Да, която е. Хубава маскичка. Аз се заплевам този стол. Ама не може сам да извои. Мия! Ама не може сам да извои, да ти кажа. Елате да видите нещо. Има ли гардероб за мъжка? Имаме много яки неща. Просто. Ама... Аз ти казвам. Как че там? Вече добре. Тук ще приключи нашето видео. Очаквайте пета част. Само брадовчетка ни кърпи. Възглавници. Каквото е дей просто. Каквото ни трябва. И сега се събуваме тук. Ти се събуй. Това не бъде толкова интересно. Какво? Главница. Това легло е толкова интересно. Лудо! Погледнете! Това е разглавница! А ето тук има да спиш. Ето тук можеш да спиш в ъгълчето. Да. Много е удобно, сам да ви кажа. Да ви кажа, че тук има едно много хубаво такова. И от тази страна има същото. Можеш да спиш тук. Ако не искаш там. Вижте ме! Този хотел се чувствам като една моя къща, скъпо, която струва 1000 лева. Не, през край. И Виктория, ти можеш да спиш тук, ако не искаш на диваната. Не. Тук е много... Това е много интересно, нали? Тук можеш да си направиш мъничък паркур. И да, занимава се с възглавниците, да ти кажа.
Да ви ще може да си направиш паркур. И